Ovdje dajem sam ovak sam, ti sam pred jedin orehi, bera orehi i ги slagam v pazbata se. Но разбрах, че ги крада тия орехи. Защото орехът не беше мой. По-късно, затова ги крия, видях пред общината, в долу Камарци, на една маса, сложен един списък на тия души, които ние, за които ние се молим. Един Той е списък, който аз си го пиша и винаги го предлагам. И така ми се казва, че тия орехи са тия души, които не са мои. И ние се молиме за нещо, което няма да стане. Защото тия хора не са Божии хора. Те не са повярвали, те не са се покаяли. Те не искат да се покаят. И ние само се мутаеме и се молиме години наред и нищо не става. Казах ви за Дилянка, мабай, майки, бабай, обаждат се сутрин, вечер, обад, моли Дилянка, моли се, аз се моля, но никакво помазание. И една вечер, като се помолих за нея, усетих присъствие и помазание. И тогава тя каза да дойде Петър Велев. Отидахме ние, цялата и тая, облепена с разни буклуци, с разни сатанисти, съгласи се на всичко, защото вижда, че или умира, или полудява. Тогава вече, когато тя се отрича от сатана, можеме да се молиме. Не става. Вие си се молите, Господи, привлечи сина ми, баба ми, дядо ми. Но тук, където ги предлагаме, дявола веднага ни клевети пред Бога и казва, там на Булина ливада ми крадат моите души. Те са мои. Нарисували се обратни кръстове, нарисували се, татуирали се с разни сатанински знаци, четат сатанински книги, вършат гнусни дела и ние, Господи, благослови ги. Нема да ги благослови. Няма да стане. Ние трябва да говорим истината на хора, защото народа се заблуждава. И си въобразява, че като ги предложиме тук на един списък, а ние ги крадеме практически. И искаме да стане нещо, дето те трябва да се откажат от сатана, трябва да дойдат до покаяние, да се свестат и да се опомнят. Да се свестат като блудния син. Това е едното, единия сън. Другото беше едно видение, виждаме една армия, цялата обаче е разпасана армия. Не е стегната. Аз съм застанал срещу армията. Една грамадна армия не се виждали на там и на там края. По 3-4 редици строени. И дойде някакъв мъж с голяма сила и власт. И се обърна към тая армия и започна. Не мога, аз съжалявам, че веднага не станах да ги записам, защото забравих какви думи беха. Но беха думите от рода на закононарушители, вероотстъпници, това беха думите на това, който ги обвиняваш. Сега чухме по интернет, съобщили там, че по църквите в България има момента имало 100 000 доносници. 100 000, направете му смит. Сега каква армия? Каква армия? И ние го казваме това и това ми се дава, за да им кажа, че тия хора са вероотстъпници и ще погинат, ако продължават да се занимават с тази дейност. Трябва да бъда чист от кръвта на тия хора. Закононарушители. А ние знаеме, нали, от много проповеди, че закона е закован вече на кръста и можем да си правим какво си искаме. Ама не е така. Не е така, апостол Павел каза, да грешим ли, та да се увеличи благодата, да не бъде, да не бъде. Закононарушители. И какво става с тия закононарушители? Дали отиде ви, какво прави дъщеря ти? Ами дъщеря ми живее на семейни начала. И какво е това? Нарушаване на един от законите.
Не прелюбодействай, не блудствай. Нарушаване на Божите закони. И ние се молим, благослови го Господи, благослови, ами как ще благослови? Нема да е Бог. И като дойдат тия мъки и страдания след това, олеле! Олеле! Олеле, какво стана с нас? И затова по домовете вече става нетърпимо. Нетърпимо, защото така са проповядвали, така са ги учили тия младежи. Отиде той в Америка, върна се будист, бие майка си, псува баща си. И това е човек, израснал в евангелска църква. Откакто се родил, е бил редовно в евангелската църква. Какво да правим? Покаяние. А какво е покаяние? Промяна. Нещата трябва да се променят. Не може така. Нема, ето сега. Аз ви казвам, ето той ще ви каже Димчо, с нощи, онзи ден, най-вече един след друг случай, хората или умират, или се полудяват, или загиват. Това са деца, семейства на вярващи хора. И самите те са ходят в църквите, ходят по църквите. Ама тегна на църква, не ги говорят тия работи. Не ги говорят. Там им говорят, че закона е закован на кръста. Наистина, казва апостол Павел, нито една плът няма да се спаси по дела изисквани на закона, но след като си познал истината и по благодат се спасяваш, къде отиваш, ако отново се връщаш, както казва апостол Петър, в тинята и в калта? Какво става тогава? И така ние продължаваме. Има хора, нема хора. Ние сме задължени да си четем Словото. А другото видение беше тая сутрин, че съм тук на Амвона. И както гледам така толовете, идват не човеци, а книги. Идва една книга и там застава. Друга книга, трета книга и середа тук книги. Не човеци, а книги на столовете. Не знам, вие го тълкувайте, какво означават тия книги. Сега аз си мисля, че има хора, които на книга са християни. Ама на дело не са. Това е едното, моето толкова. Другото е, че може би трябва да вземат книгата над книгите и да почнат да четат, не само да разчитат на това, което слушат тук. А като си отида вкъщи, това нека всеки един от нас сега да си направи сметка. Днеска отворих ли Библията? Вчера четох ли от Библията? Онзи ден четох ли нещо от Святата книга. Или не сме чели цяла седмица, идваме тук да послушаме малко и си отивам. А тая книга, ако искаме да имаме успех, където и да отидеме, да не се отделя, казва Бог на Исус Навин. Да не се отделя от дома ти. Кога станеш, кога седнеш, кога да говориш на сина си, на внука си и да четеш тази книга. Ако искаш да имаш добър успех, където и да идеш. Ама да я четеме, ако не ни се ослажда, или на сила, както Волтер е бил бит от баща си да чете всеки ден по две книги, по две глави, и той намразил Библията. И пише против Библията. Но ако почнем да четем по една, две, три глави, да се ровим и стане Новия Завет, и то ни се ослажда вече, защото в тая книга има дух и живот. А ние търсим дух и живот на друго место. Търсим в билките, търсим в лекарства, търсим в тебешира там да готваме хапчета. Търсим прикадени, не при гадатели, врачки, ясновици и не знам какви си. А тук, където е пълно с дух и живот, ние го отбегваме. Защото
И вече сме я прочели Библията. Веднъж, два пъти, пет пъти. Какво да четем? Повече ние си знаем. И така, да прочетеме втората глава. Затова и ти си без извинение, о човече, който и да си, когато съдиш други го, защото в каквото съжди другия, себе си осъждаш, понеже ти, който съдиш, върши също. А знаем, че Божия съд против тези, които вършат такива дела, е според истината. Такивата дела, миналия път ги прочетахме, черния списък на апостол Павел, че такива хора няма да влезат в небесното царство, ако вършат тия дела. И ти, човече, който съдиш онези, които вършат такива работи, мислиш и че ще избегне съда на Бога, като вършиш и ти същото. Или презираш неговата богата благодат, кротост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е назначена да те води към покаяние. Но с упорството си и непокаяното си сърце трупаш на себе си гняв за деня на гнева, когато ще се открие праведния съд на Бога, който ще въздаде на всеки според делата му. Вечен живот на тези, които с постоянство и добри дела търсят слава, почет и безсмъртие, а пък гняв и негодование на онези, които са твърди, са твърдоглави и не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Скръп и неволя на всяка човешка душа, която прави зло, първо на юдейна, после и на гърка. А слава и почет и мир на всеки, който прави добро, първо на юдейна, после и на гърка. Понеже Бог не гледа на лице, защото тези, които са съгрешили без да имат закон, без закон ще и погинат. И които са съгрешили под закон ще бъдат съдени. Защото незаконно слушателите са правени пред Бога, но законно изпълнителите ще бъдат оправдани. Понеже, когато езичниците, които нямат закон по природа, вържат това, което се изисква от закона, той без да имат закон, те сами са закон за себе си. Но това, че те показват действието на закона, написано на сърцата им, за което свидетелство и съвестта им, а помислите им или ги осъждат, или ги оправдават. Така ще стане в деня, когато Бог чрез Исуса Христа ще съди тайните дела на човеците според моето благовестие. Но ако ти се наричаш юдейн, облягаш се на закона, хвалиш се с Бога, знаеш Неговата воля и разбираш по-доброто, понеже се учиш от закона, ако при това си уверен в себе, че си водител на слепите, светлина на тези, които са в тъмнина, наставник на простите, учител на младенците, понеже имаш закона, олицетворение на знанието и на истината, тогава ти, който учиш други, го учиш ни себе си. Ти, който проповядваш да не крадат, крадеш ли? Ти, който казваш да не прелюбодействат, прелюбодействаш ли? Ти, който се гносиш от идолите, светотатстваш ли? Ти, който се хвалиш с закона, опозоряваш ли Бога, като престъпваш закона? Питам това, защото според както е писано, поради вас се хули Божието име между езичниците, понеже образването наистина е полезно, ако изпълняваш закона. Но ако си престъпник на закона, тогава твоето образване става необразване. И тъй, ако необразаният пази наредбите на закона, не ще ли неговото необразване да му се вмени за образване? И онзи, който остане в природното си състояние необразан, но пак изпълнява закона, не ще ли осъди тебе, който имаш писан закон и образване, но си престъпник на закона? Защото не е юдейн онзи, който е по външност такъв, нито е образан, нито е образване онова, което е външно в плътта, но юдейн е този, който е такъв вътрешно,
И образване е това, което е на сърцето по дух, а не по буква, чиято похвала не е от човеците, а е от Бога. Амин. Тук се разглежда закона от това, което и говорихме. Ние знаем от миналата глава, че апостол Павел е записал един черен списък, където предупреждава хората, че които вършат това, няма да видят лицето на Бога, а и они, които ги одобряват, че вършат такива неща също, няма да видят лицето на Бога. А пък тук пък идва друго предупреждение за нас, които осъждаме пък тия хора, които вършат това. Защото всички ние сме грешници до един, няма праведен ни един, така казва Писанието. Всички се отклониха, купом грешни станаха. Купом грешни станаха. И така ние се оправдаваме чрез вяра, но като се покаем. Защото тая дума много се говори по амвоните. Аз съм се покаял, аз съм се покаял, аз съм се покаял. Крадеш ли? Крада. Лъжеш ли? Лъжа. Преводействаш ли? Преди какво се покаял? Къде си се покаял? Ама не, аз съм си изпадал греховете. Ама какво като си ги изпадал, трябва да ги оставиш. Трябва да ги оставиш. Защото има предупреждения. Търсете онова освещение, без което никой няма да види Бог. Не може да живеем в греховете си и да чакаме Господ да дойде да ни грабни, както някой проповядат. Нали, че дойде, ще ни грабни и отиваме в небето, чисти и святи. Около нас е мрак и тъмнина. Пълно е с литература, филми. Загледах се онзи ден в един филм. Някакъв полицай го пратика в детската градина, за да открие едно дете. Той стана много добър учител, но бащата се появи и се опита да си грабне детето. Наистина бащата е престъпник, наркотрафикант. И така са направили филма, че полицая обича сина му повече от баща му. Так, това е направено нарочно. И хората гледат и тия филми и казват, бащите не обичат децата си, майките не обичат децата си, обаче учителите ги обичат повече. Полицаите обичат повече детето си. Повече, но това не е верно. Това не е верно. Така са направени умишлено тия филми. На времето гледах един друг филм, наймен убиец. Загледах се в този филм и така са го изработили, че зрителя застава на страната на наймния убиец. Той убива хора за пари и ти заставиш, той ти е симпатичен и ти обичаш наймния убиец. А полицаите, които го преследват и го търсят, ги правят на маймуни и ги правят за смех. И това гледат деца, гледат младежи. И какво е това? Това се прави умишлено да се размие, да се размие разликата между доброто и злото, да се размие разликата между истината и лъжата. Умишлено се прави. И затова трябва да се чете тая Библия. Трябва, за да знаем истината, за да бъдем в светлината. Иначе отиваме в тъмнината. Казвал съм го този пример. Една сутрин пускам радиото. Деца, истината и лъжата са две сестри. Понякога истината се представя за лъжа, а по лъжата някой път се представя за истина. Е, това учат децата сутрин в 8:30. Верно ли е това? Пълна лъжа. Ако човек чете Библията, ще види. Там пише апостол Йоан. Никоя лъжа не е дошла от истината. Никоя. Баща на лъжата е Сатана. Баща на истината е Исус. Бог. Божието Слово. Тук е истина. И те не могат да се преливат.
Лъжата може да се опитва да мине за истина, но истината кога ще почне да се представя за лъжа? Да се прави на лъжа. И така учат децата, и така върват нещата, и ние сега да се молиме за вероучение, да се молиме за вероучение. Ама тия, дето от които зависи, те са престъпници там и те ще горят в ада, но ние им казваме, така когато дойде Божия гняв, да знаят, че са били предупредени заради делата им. Какво ни съветва тук апостола? Това, което казва и Исус на планината. Не съдете, за да не бъдете съдени. Защото с каквато мерка мерите другите, със същата мерка ще бъдете отмерени и вие. Не съдете. Какво да правим с тия хора, които са в този черен списък? Трябва да им кажем, човече, хора, спасявайте се. Спасявайте се, има и за вас извор от жива вода. Има извор, кръв тече от Христовото сърце. Има и извор. Но ние предпочитаме да си мълчиме, защото ни е страх, да не ни се подиграят, да не ни се присмеят. А и хората все още в България ги е страх от този комунизъм. Минаха колко? 25 години ли минаха? И ги е страх да кажат, че са християни. Да не би някой да чуе и след това да ги преследват и да ги гонат. Какво трябва да правиме, когато стане дума за нашата надежда? Трябва да им кажем истината. Аз съм християнин, а ти християнин ли си? Не съм. Искаш ли да станеш християнин? Ами искам, ама не знам как. Ето ти една брошурка, ето един нов завет. Чети и ела на нашите събрания или на други събрания или едина църква и намери пътя към храма, защото иде Божия гняв върху всяко непокорство. Иде Божия гняв върху всички зли дела. Върху всички зли дела. Сега една сестра ми се обади днес и казва, гледа там една болна жена. И тя е казала, възрастна жена, и казва, знаеш ли, Людмила Живкова беше много богата, защото тя с честен труд си изкара богатство. Тя, вика, плетеше половери и там спечели много пари по този начин. И тя ме пита, тая сестра, верно ли? Ма кой ще стане милионер с плетене на половери, бе? Абе, разсъждавайте, бе! Абе, разсъждавайте, бе, хора! И тя е на 37-8 години. Некой беше казал там на Димчо, че Рокфелер ли, не знам кой, милиардер казал, ще ти дам отговор за всеки милион, но само не за първия милион. За първия милион не ме питай, как го спечели. А англичаните имат една поговорка, всяко голямо богатство има поне едно голямо престъпление. Във всяко голямо богатство. И знам, апостола казва, ако некой има богат, е станал богат по наследство от родители, може да вземе по наследство от родители. А родителите как са го спечели? Ще дойде време, идва време, където ще се отговаря за всичко крадено. И сега тия наводнения не са случайни, колко пъти говориме. Не внасяйте крадени неща в домовете си. Ще ги отнесе водата, ще ги отнесе градушката, ще ги отнесе земетърса, защото така е писано. Проклятие влиза в домовете на всеки крадец. И това проклятие ще пояде него и камъните и дърветата на къщата. Писано е в пророк Захария. И тук апостол точно това говори, че всяко зло дело ще предизвика Божия гняв върху, ако ние не се покаяме. Ако сме се покаяли, трябва да върнем откраднатото. Така пише. Нали, който е
крал да престане да краде и да върне откраднатото. И тук разликата между юдейна и гърка, или в другите такова, е елина, защото гърка не е само гърка, е целият район там на Елада. Или язичника, разликата е в това, че наистина юдейна има преимущество, понеже на него, на юдеите се даде писанието. На юдеите се даде писанието. На юдеите са и обещанията, от които Бог даде на Авраам. Имат преимущество. Но ако юдейна върши беззаконие и обресане и върви против закона и нарушава закона, езичника, който нема закон, не знае закона, а прави законното, той ще бъде изправен и Господ ще му каже, ето това езичник не знае закон. Ама той правеше това, което е законно. И аз съм свидетел, за себе си говоря, че не постъпих, като бех в Кайро, върва по улиците и там паднал на улицата един човек, лежи. Минам и така мисъл да отида да му вземе една оранжада или нещо, неко, да му занеса, обаче не го направих. На другия ден точно на това място ми спря колата и не иска да тръгне. И отворих аз капака, гледам, търса повредата и дойде едно хлапе на 5-6 години и посочи ми там делкото и вика ена, ена. Ена значи тука на арабски. Тука, викам, бега тука, бе, ена. Обаче той пак се върти, пак ена. Дигнах капачката, наистина там е повреда. Обаче получило се там късо съединение, акумулатора изтощен и детето е изчезнал. И след малко води един мъж, той носи един акумулатор и два кабела. И търчи детето, служихме акумулатора там на калника, запалихме колата. И аз бъркам да ги плащам, те казват, не. И аз го питам, там на християните викат месии. Месия или мюсулмен? Мюсулмен. Мюсулмани. Бъркам да им платате не заради Аллах. И сега аз го давам този пример. Аз съм християнин. Видех оня човек, че има нужда там, но го отмина. Знам ли истината? Знам я. Знам. Трябваше да му помогна нещо, но го отмина. Той е мюсулманин, не знае притчата за добрия самарянин, ама я изпълнява. Без да я знае, изпълнява. И утре той мюсулманин ще застане и Господ ще ми осъди, ще каже, абе ти, нали си християнин, що ли помогна на моят човек? А те сега ти помагат. И като го разказвам това, обаждат ми се по телефона тия, които не слушат. Няма да даваш примери с мюсулмани. Няма да даваш. Ама това е истината. Това е истината. Това ви казвам. Колко пъти ние сме могли да помогнем на някой човек и не сме му помогнали? Какво казва писанието? Който знае да прави добро и не го прави, грях е нему. Грях. Един ден младежи бехме. Аз бех младеж тогава. В Конгрешанската църква имаше някакво младежко събиране. Излизаме оттам и точно до Света неделя един мъж се проснал на линията. И всички минахме по края не, изгледахме го с презрение и едно момиче, беше най-малката тогава, ели викам, а брат Петре, ще го отминем ли този човек? И аз отидах при него и викам, прекали ли бе? Наборе, какво стана? Прекали ли? Не съм бе човек, бе, не съм пиян бе. Лошо ми стана и паднах на линия. Минахме по край него добрите самаряни, презрехме го и си отиваме. Помогнахме от това момичета с една там на тротуара, той вика, много ви благодаря, Бог да ви благослови. Имало ли е такива случаи, да ги видим и да си замирим? Който знае да прави добро и не го прави, грях е. Грях.
Ози ден се връщам от Камарци и там някаква вода дошла и един се валя във водата. Спрех там, отивам, викам, леле, той е ударен сигурно. Но докато отида, бих спрел по-напред, докато стигна, той станал и го гледам, минава там, отива си, минава през улицата. Викам, е, оправи се човек. Не му помогнах, нали, но го видях, че си замина. Такива сме станали, закоравяли, обаче Господ ще ни търси сметка един ден и ще каже, а да видим тия сега, вашите добри дела. Къде са вашите добри дела? Какви добри дела вършиме ние? Какво правим? Или вършиме само злини? И затова ги повтарям за тия, които ще слушат, защото едни са ги чули, други не са ги чули. Извинявайте, че така се получава в... Ало. Здравей. Георги, на Амбона съм бе. Все така се то. Абе, знаеш ли, оня ден ти казах да ми се обадиш, обаче си загубих телефона. Не, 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 намери го. Намери го, ама беше изключен. Беше изключен и вече не сме го изключен, защото като го загуба, ще отидеме с някой друг да звънне некъде и ще го намериме. А така, като го изгуба и е изключен, трудна работа. Имаш ли проблем нещо да се молим? Ами към 9 часа ми се обади по-късно. А, не, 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 9 часа е добре. Ай, чао. Извинавайте, не смея вече да го изключвам, че един ден си загубих телефона на село и отидахме с Димчо. Къде си ходил? Тука, тука, тука. Абе, викам, ходих и до гробищата, стра ми каза там да занеса нещо на гроба на баща ми, нещо, не знам, помня какво беше. Да не е там. Отидохме през нощта, а той звън на моя телефон. И звънна телефона и батерията угасна. Ако бехме закъснели, там щеше да си остане в трава. Ама какво да правим, такива сме. И затова извинявайте сега за това, Георги. Да се молим за това човек, има проблем с жена му, появила се е някаква пророчица преди няколко години на зъбчето и е казала на жена му, че трябва да си зарежи жената и да отиде при нея и Бог ще извърши страшно големи дела с тия жени там. И си зарежда семейството и отиде някъде в провинцията да вършат много велики дела. И не е само една, а още една. И сега пак се е появила, като е разбрал там този пастира, я е изгонил, сега се е появила нова пророчица. Внимавайте какво ви съветва. Може ли пророчица да съветва жената да напусне мъжа си и да си зареже семейство и да тръгне с нея? Но, за съжаление, има такива пророчици. И пророци, разбира се. Лъже пророци. И тук това се отнася за мен, за вас, за всеки един от нас, за старите вярващи. Ти, който учиш другите, себе си учиш ли? Ти, който мислиш, че си водач на слепите, светлина за тези, които са в тъмнина, наставник на простите, учител на малолетните, понеже имаш в закона олицетворение на знанието и на истината, тогава ти, който учиш другите, учиш ли себе си? Ти, който пророкуваш да не се краде, крадеш ли? Ти, който казваш да не се прелюбодейства, прелюбодействаш ли? Ти, който се гносиш от идолите, светотатстваш ли? Ти, който се хвали с закона, опозоряваш ли Бога, като престъпваш закон? Ето, чувате ли тук опиш?
Защото ние сме слушали много пророци. Законът е закован на кръста и няма проблем. Може да нарушаваме закона, няма проблем. Е, няма, ама виж какво пише. Позориш Бога, щом престъпваш закона. Позориш Бога. Защото се наричаш християнин, хората гледат на тебе. Казвам ви това, нали? Когато работех и допусна нещо, някаква грешка, а те ме наблюдават, колегите там, началници, колеги знаят, сама аз християнин ме наблюдават. И щом допусна нещо, което не е редно, те ме нагаскача. Ей! Ние може да го говориме това, но ти нямаш право да говори. Ти си християнин. Ние може да се гневим, а ти нямаш право да се гневиш. Те ме коригирах. Хората ни наблюдават и ние трябва да внимаваме, да не даваме повод да се хули Божието име, за съжаление. Много често даваме повод. Питам това, защото според както е писано, поради вас се хули Божието име между езичници, понеже образването наистина е полезно, ако изпълняваш закон. Но ако си престъпник на закона, какво те ползва образването? Кръщението е закон, а кръщението има сила, нали, тук не го пише, но завет, който имаме, воден завет, има сила, защото сме в мирен завет с небето, но ако нарушаваме Божия закон, няма да ни ползва. Дали си кръстен или не си кръстен, ако прелюбодейства, ще бъдеш осъден като прелюбодей. Дали си обрязан или необрязан, дали си кръстен или не кръстен, ако крадеш, ще бъдеш осъден като крадеш. Какво трябва да направим? Писано е. Йоан Кръстител. Господ Исус Христос. Апостол Петър, апостол Павел, всички, когато започват своята проповедническа дейност, започват. Покайте се. Покайте се. Променете се, хора, променете се. Не пипайте чуждото. Нека започнем от най-малкото. Трябва да ви кажа, че много християни ги наблюдавам, когато ходят по улиците и си минават на червено. Нарушаваме една заповед. На мен ми се подиграват на мирния договор. Някои пастири са подигравали, че съм писал, когато минаваш на червено, ти си закононарушител. Ама така е. Защото даваш пример на други човеци да го правят и те. И те като го правят, аз съм бил в Германия, посред нощ, няма никакво движение. Никакво движение, никакви коли. Червен светофар. Германците стоят на светофара и не мърдат. Трябва да светне зелено и тогава той мина. А ние, айде и на червено, цялата тумба българи си минахме на червено. И те ни гледат, викат тия езичници. Да, за най-малкото нещо, за най-малкото нещо, нарушаваме законите на страната. Укриване на данъци. Сега, един пастир ми каза, ма нямаме, аз съм бизнесмен, вика, ако не укрия данъците, ще ми фалира, вика, фирмата. Ами, каква е тази фирма, която се държи на укрити данъци? Нещо нередно има в тази фирма. Ще ми фалира, вика, фирмата, бе, аз трябва да скрия данъците. Еми, защото ти криеш, он е крие, трети крие. Ама във Франция имало много данъци, ама в Германия имало данъци. Има. Доколкото знам, в Германия има 10% данък за поддържане на църковните имоти и църковните сгради. Всеки гражданин на Германия плаща 10% от заплата. Да се поддържат църковните сгради на всички сгради, които ги държи, нали, държавата като музей, като църкви, като и така нататък. Това съм го чувал, доколко е верно, не знам да не ви излъжа. Но е било така.
Оние които или онзи който остава в природното си състояние необразен, но изпълнява закона, не ще ли да осъди тебе, който имаш писан закон и образване, но си престъпник на закона? Разбира се, християните не се образват, но тук се отнася за мюсулманите, които казват, аз съм образан и крадеш. Аз съм образан и лъжиш. Аз съм образан и прелюбодействаш. Ами, каква полза като си образан? Има полза. Защо? Защото за тях, ако не са образани и не са християни, пред Бога са нечисти. Това е истина. И затова ви говоря сега, макар че скачате и макар че всички и с нощи скача там една жена, кръстено ли е детето, е на 7 години? Не е кръстено. Ама ние знаем, че то трябва да стане една пълнолетно и то да реши дали да се кръсти, дали да не се кръсти. И брат Димчев пита. Може ли ти задам един въпрос? Да. Детето ходи ли на училище? Ходи. А ако иска да не ходи, нема ли да ходи? Е, как нема да ходи? Ами, нали, той има свободна воля. Това още е дете. Ако иска да ходи на училище, ако иска да не ходи? Кога му дойде акъла да почне да ходи на училище, да почне да ходи на училище от 20 години натам. А, не е така. Е, как да не е така? И така е. Това е също. Това е също. Какво разбира детето на 8-я ден? Когато образват детето, то какво разбира? А детето влиза в завет с Бога. Тук, понеже говорим за обрезанието. На 8-я ден образват детето. Евреите и мюсулманите. Може и по-късно да ги обрежат. Какво разбира това дете? Това дете влиза в завет с Бога и е чисто. И затова ви казвам, некръстените деца са нечисти пред Бога. Това е истината. Каквото искате да скачате, да правите верно, апостол Павел казва, Петър говори, че водното кръщение изисква от кръстения добра съвест. След като е кръстен, да има добра съвест. А не след кой е кръстен и си кара как си знае. Кръщава там един младеж в Лозенец, в една църква. И аз го питам, вярваш ли в Бога? Не вярвам. И що се кръщаваш? Ами заминавам за Америка, вика и ми трябва кръстелно свидетелство. И кой е това кръщене? Трябва му кръщелно свидетелство, човек. Питам други, такива, които се кръщават. Вярваш ли Бога? Не вярваш. Що се кръщават? И сега е модерно, ви. Сега е модерно. Па те па съм искат да бъдат модерни. Така че, нека да бъдем кръстени, но като сме кръстени, да знаем, че след като сме кръстени, сме в завет с Бога, в мир с Бога. И сега това, което правим ние всеки месец, подновяваме тоя завет с Бога, когато говориме, не се кръщаваме отново във вода, когато говориме, отричам се от Сатана, приемам Господ Исус Христос за свой личен Господ и Спасител. И аз ми казвам, че когато отидеме при вярващи християни и го повториме това, чувствам помазание и сила и вярвам, че Бог действа в това нещо. Не знам дали знаете, но евреите на всяка нова година, аз гледах такъв филм на времето в кинокултура, за водното кръщение, което евреите правят на всяка нова година и го подновяват Йоановото кръщение. За покаяне. Всяка нова година се кръща. Потопяват във водата, подновявам си завета с Бога. Подновявам си завета с Бога. А не да, да бъдем кръстени, както некои каза ми, да не всички комунисти преди 9 септември са били кръстени, включително Тодор Живко и целият централен комитет на партия са били кръстени. Но са антихристи и атеисти. Те са кръстени и са били в завет с Бога, но са отстъпили.
Завета с Бога, Бог си го държи този завет. И ако некои от тия хора кръстени се обърнат към Бога и се върнат, те са като блудния син. Бог ще ги приеме и ще им се зарадва. Какви ще да са? Комунисти, атеисти, седекцари, за него това няма никакво значение. Ако се обърнат, но от сърце не е фалшиво, не да ходят на църкви да падат свещи, за да ги види народа и да гласуват за тях, защото това правят. Ходят там, палят свещи, като ги питаме, вярваш ли Бога, не вярвам, аз говоря истината. Един ден отивам в Александър Невски, искам да влезна, един ден, не знам, може да не е било празник, искам да влезна вътре. Пази полицията и каза, не може. Петър Младенов и там Министерския съвет влизат на църква отиват. Еми хубаво да има, тази църква отворена за народа, не е само за Петър Младенов. Не може бе човек, не може. И после ги гледам на телевизията, Петър Младенов, Пирински, напалени свещи, но Пирински държи свеща така, хоризонтално. И тя гори и капя долу. Те не знаят как да държат и свещи. Но дойде време да отидеме на евангелизация в село Церово. И отидахме на гости при... Бехме оговорени там с един, който правеше някакъв ресторант, неговия ресторант да направим евангелизацията. И отидахме на гости в 50-та църква. И пастира казва, оградата ни дели с вилата на Петър Младенов. Обаче е много болен, десетина болести. Викам, иди го попитай, иска ли да се помолим за него. Но понеже предложи пастира да се помолим за Петър Младенов, викам, иди го попитай, ако иска да се помолим, ще се молим. И той отива и го пита, и идва и вика, какво стана? Не, не искам да се молите за мене. Аз съм атеист. Какво правиш църквата като се? Къде си нарамил тази свещ? За кое носиш? За кого си е запазил? Аз съм атеист. И наскоро след това си замина. Може да е кръстен, ама като заявява, че е атеист, какво става? Разрушава. Разрушава мира с Бога. Защото атеист значи безбожник. Теист значи човек, който вярва в Бога, но атеист значи без вяра, безбожник. Защото Тео е Бог, нали, на гръцки. Атеист, безбожник. Това означава атеист. И като заяви, аз съм безбожник некой, или аз съм атеист, ако му кажа, че е безбожник, се сърди. Аз не съм безбожник. А къв си? Атеист. Е, той също. Той също. И като кажа, че си атеист, разрушаваш мира с Бога. И след това ще пищиш и ще искаш, оле, какво става? Защо е жесток Господ? Ами защото пише тук, ето го, запомнете го. Защото ни се проповядва един Бог, който е само любов. Бог е любов, не се притеснява и каквото и да става, Бог е любов, крадеш, лъжиш, убиваш, няма проблеми, Бог е любов. Ама не е така. Не е така. Защото с упоритото си и непокаяно сърце трупаш на себе си гняв за деня на гнева, когато ще се открие праведния съд на Бога. Ти, който не искаш да се покаеш, който тогава не ми трябва Господ, с упоритото си и непокаяно сърце трупаш гняв върху себе си и когато се открие този съд, ще съжаляваш за тия думи, който и да си, който говориш, не ми трябва Господ. Ще ти дотреба. За съжаление, веднъж гледах едно предаване по телевизията и питаха ни евреи там, вие сте избран народ, какво ще кажете, вярвате ли в Бога? И така, не ни трябва Господ да се избере друг народ.
Това ще им се припомни в съдния ден. Ще ви дотрева Господ. Разбира се, не всички евреи са такива. Има евреи християни, има евреи юдеи, вярващи, обрязани и така нататък. Но тия евреи, които заявяват, не ми трябва Господ, съдния ден ще му бъде припомнен. Нали не ти трябва Господ? Защото ще се открият делата ни и ние ще трябва да отговаряме. А за да не се открият лошите ни дела, трябва да ги изповядаме. Трябва да ги признаем и да кажем, това сме ние, ето това сме, грешници. И обрязването е това, което не е външно, а което е в сърцето, по дух, а не по буквата. А не по буквата покаяне. И кръщение наистина е това, което не е външно, измиване на тялото, както е писано, а очистване на съвестта ни от мъртвите дела, които ние сме вършили тия мъртви дела, да се очистиме от тия мъртви дела и да се освободим и от греха на Адам и Ева. А похвалата, похвалата пък не бива да идва за нас да търсиме похвала от човеци, а да търсим похвалата от Бога. Защото ако търсим похвала от човеци, ще се научим на лицемерие. Нали, да се помазваме на хората. Тия проповядват събота и ние ще ги учим да... Ония проповядват да не се кръщават, докато не решат сами, когато станат пълнолетни, и ние така да проповядваме. Ония проповядват, че Яков, Йосия, Симон и Юда са и е родила майката на Исус, и ние да проповядваме, за да може да ни приемат, да ни ръкопляскат. Няма да проповядваме така. Ще проповядваме така, както е необходимо и както е редно. Всички, които проповядват тия лъжи, ще отговарят съдния ден. Ще се събудят и ще ги пита Господ, защо бе ти, душица, се отказа да кръстиш синовете ти, когато беха на 16 години, ами защото не беха, вика, пълнолетни. Аз познавам такива хора. Абе, кръстете децата си, бе, те са като ангел. А, не. Те трябва да станат пълнолетни и сами да решат. Станаха пълнолетни и майка да моля ти се, моли се за синовете. Какво бе? Ма един я тръгна по проститутки и другия не знам къде тръгна. Ама не знам, викам, нема да се моля. Кръстени ли са? Не са. Ами нема смисъл. Е как нема смисъл? Ами те са нечисти, като са некръстени. Те са нечисти. Това е, фактите са такива. А слушайте ме, ако искате, както искате, ако искате, не ме слушайте. Сега ще се помолим за, да се молим за духовно, душевно и за телесно изцеление на моето семейство, съпруг, дъщеря и внуци. И на всички мои близки и роднини, а също така и за всички брати и сестри от църквата. Амин. За изцеление, духовно, душевно и телесно, за съвършено здраве. Господ да даде на всички брати и сестри. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, че изпълваш сърцето ми с любов и по иго. Пазиш от гняв и омраза. Амин, сестра, в Господа стане. От гняв и омраза. Много е важно. Да не се гневим, защото който се гневи, не върши Божията воля. Елка страда от главоболие, безсъние и отпадналост. Ели
да се завърне в къщи по-скоро, като съвършенно нов човек. Амин. Да се завърне като блудния син. Елка и Ели са майка и дъщеря. Ще се молиме за тия души, ако имате вие да прославите Бога или пък да предложите да се молиме, казвайте. За твоя дом, за твоите. Той в Германия нема постоянна работа. За работа. Да. Добре се. За семейството му да сте молили. За Васил. Помияни, за Васил за изцеление на очите. За Васил за изцеление на очите. Сега Стайко казва, че му трябва 700 лева за операция. Тя... За нещо. Моля? За лещата. Лещата струва 700 лева. 700? Добре. Ако некой може да помогне, нека да се обади на Стайко или на Васил, той може би ще дойде ли в съд? Не знаеш. Може би ще дойде. И да не може да даде 700, 70 да може да даде, ще е от полза. Нали? Затова сме да си помагаме един на друг. Сега, Васил, има ли роднини? Синове, дъщери? Има деца, но те имам два брака преди да заживее с тази жена, която почина. Два брака? Да. И след това с тази. Той е бил православ, в православна църква, съществува, но не е образил, е, тия деца не се ли грижат за него, бе? Как може да остават баща си така да... Има опасност да ослепее той. И има. И има. Може ли да не се грижат така? Как питам това, защото апостол Павел казва, които имат домашни, да се погрижат за тех и да не се товарят църквите, а да се помага само на ония вдовици, които нямат синове, дъщери и мъжете им са починали, за тия вдовици църквата да се моли. Също и за такива сираци, които, нали, има сестри, Бог да ги благослови. Ами, моя внук е сирак. Викам, как че е сирак, бе? Майка му жива, баща му... Ама те са разведени. Ама какво като са разведени, бе? Баща му и майка му е жив. Не дай да говориш, че са сираци, това е лъжа. Те са сираци, не са сираци. Може да кажеш, те са изоставени. Ма си има баща, има си майка. Така че да не се товари църквата. Сега, нас ни чуват, нали, слушат ни по интернет, дано някой по-богат се, но това за един човек християнин, който не е забогател, 700 лева са много. Не вярвам кой ще избъркне 700 и да кажа, ето ти да си купиш леща. Петре, да. Стои очела, ще бъде много по-ефтино. Не, намалява му зрение. Той е оперирал едното око и се подобри и вижда, обаче сега е започнал да намалява това око, зрението, и има опасност да ослепе. И така лекарите казват, нали, те трябва да оперират хората. Сега аз отидах, прегледаха ми очите, и вика, а, ти имаш тук на десното око астигматизъм, искаш ли да те оперираме, вика да ти се върне зрението, като кога си бил млад. Е, викам, аз това не го верувам. Е, как не го верувам? А нема да стане, бе, какво ме поддал, къде тук само, че ми режете очите и се... Вие вервате ли, че ако ме оперират, се виждам както съм бил млад? Не. Ма нема да стане. Да, съм на 81 година, той е бодалка там. Доктора, да ме оперира, за да вземе парите. Това е цялата работа. Те и на мене казаха, небото око ми е много по-слабо. Ако те оперираме, ще се оправи. Ще си добре. Викам благодаря. Ама някои ги оперираха, Нора, възрастната, помните? Оперираха и ослепиха. Едното око, айде и другото, оперираха и докъде я докараха. Добре, ако няма други
предложение и нужди, кажи, Стайко. За простатата, моята простата, още не е. Добре, Стайко, ще се молим за простатата. Сега гледах някакво предаване. Открили са някакво специално лекарство. Американците, ама то докато дойде до нас, ние ще станем на 100 години. Ама хвала се, нали? Открито е такова лекарство за простата и кост. Добре, да се молим и за нас, ще е брат Панталей, вие го знаете, много зле е бил нощеска. Казвам и тия трите случая са много тежки, нали? Действително, това момиче е много зле. Диляна не беше спала един месец, а когато човек не спи, той се съсипа. Не беше яла нищичко 8 дена. Сега днеска не ми се обадиха, нищо не ми се обадиха, но те и не ме слушат. Аз им казвам да и уварят бульон, да вземат телешко месо и да го уварят, да го уварят, месото да го отделят и да изпият водата с подсолено сам. Ама то, телешкото месо, ги хранат телетата, ги угояват с разни смески и има отрови. Абе, добре бе, нищо, че има отрови. Моя съсед в Долно Камарци, Димитър Джамбазов се казва, имаше проблем с храносмилането. 30 дни е ял само бульон от пиле, от теле, от не знам какво. 30 дни само водичка бульон. И сега започва да пълне и да се оправя. Молим се за сестра Ценка на Боримира майка. Болна от, има тумор в гениталите. И Святия Дух ми показва три големи зелки, леко така зарозовели отгоре и казва, да яде зеле, ще бъде изцерена. Нема да ям зеле, ще си купа дин. Неколко дни след това откровение, дойде някакво пресата писаха, американци са открили, че в зелето има някакъв ензимлия, който унищожава раковите клетки. Който унищожава раковите клетки. И тя яде дини. И аз си го носа, викам, виж бе, и тук го пише също, ти откъде знаеш. Ама не го знам, Святия Дух ми дава видение да е зеле и да се оправи. Ах, от зеле са. Аз си ям дини. Ами аз си дини. Тумора стана колкото такава дете, глава на детенце, резаха я, мачиха я. Е, това е българина. Не има своя воля сега. Святия Дух ти казва, я зел, нема я зел. Абе, пие бульон, нема да пие бульон. Кво да правиш то народ? Има си своя воля човек и той си знае повече. Защото повечето българи знаеме повече. Сега сутринта съобщиха, че много хора ядат моркови, за да им се оправи зрението. Обаче тия моркови, които си ги прегледали по пазара, са пълни с пестициди. Пълни с пестициди. И майката сигурно на Диана морковия се опитва да я тъпче и ето на къде отиват работа. Защо? Защото са алци хората, тия, които произвеждат моркови и фърлят, сеят там изкуствени торове, да изкарат много и не си дават сметка какво правят. Добре, да се молим също за брат Панталей, който е закъсал тая нос. Много тежко, много го е болело и само е пищела. И викал, Господи, не ми дай по-големи болки, отколкото мога да издържа. Моля ти се, писано е Библията, Бог дава изходен път. И тогава дошла жена му, кой не го думаше, ама сега вика, ей, благодаря на Бога, че ми дай такава жена. Дошла, служила му системи, инжекция ли му била, кой е било, утихнали болките, вика, лоша, ама без нея. Още по-лошо. Така, се молим за него да го освободи Господ. Обаче му казвам, излез тука, бе, ние сме свидетели от тая дископатия, бе,
брат Лазар лазеше на така, на лазеше, не може, и с ръцете и краката лази, не може да ходи. С Жоро отидахме там, докна дископатина, напусни брат Лазар и той се изправи, почна да ходи и се оправи. Ни тук да се молиме, бе, не дей да те режат тия. Ами ще хода пак. Ще хода да ме режат. Ами отиваме да те режат. Сега какво да правиш такива? И вярата е дар от Бога. Но ние ще се молиме за тия хора, Господ да ги докосне и за Жори. Сега молихме се с нощи, той изповяда някои грехове и искам да ви кажа, че това повръщане, това душене, това астма, всичко това е резултат на сексуални демони. Вършени са извращения сексуални и тия демони нападат хората, душат ги и когато изпадат греховете си, получават освобождение. Това е истина. Добре, да се изправим. Господи, благодарим Ти за това Слово, което е дошло до нас, за да се получаваме. Ето, ние сме слушали, че закона е закован на кръста и няма проблеми, ако го нарушаваме. Ние сме под благодат. Наистина, ние се спасяваме по благодат, по милост и не разчитаме на делата, извършвани по закона, защото по закона няма да се оправдая ние на плът, защото всички съгрешихме. Но след като те познахме, трябва да бягаме от греха, като от отровна змия. Господи, молиме Те, помогни така да живееме, че да не се хули Твоето име заради нашето поведение. Давай ни мир и спокойствие. Молим Те за мир в домовете ни. Господи, Ти знаеш каква война е по домовете. В дома на Кристабела с това момиче, Господи, спаси го. Подари му, Господи, пълно и царение, но и пълно покаяние да не хитрува и да не крие нищо от това, което е допуснала в дома си по някакъв начин да се вмъкне нечестивец. Дух сатанински, моля Те да я освободиш, да я цариш храносмилателната система и тя да започне да се храни, да се възстанови и да се радва на живота. Господи, помилвай тая млада жена. Молиме Те за Жори и цари го съвършено и освободи го, Господи, от всякакъв нечестив дух, който го души, го е душил през оная нощ. Мир дай в дома му и спасително покаяние на съпругата му, да не се запъва за някои неща, които не ги разбира и има своя воля. Молиме Те за Панталей, Господи, мили се за брат Панчо, аз го познавам. Панталей е милостив, той е помагал на клошари, на бедни, сиромаси, раздавал се. Сега, Господи, Те молиме, Той има нужда от Твоята помощ. Защити го, опази го, Господи, и помогни му. Смили се за него. Изцери слабините му, изцери гръбнака му, изцери махни тоя демон на дископатия, който предизвиква отлепване или разрушаване оплетката на нервите по гръбначния стоп. Ние Те молиме да регенерираш нервите, Господи, и да настане здраве в тялото му. Господи, помилвай го. Милост за сестра Ана и нейния дом. Господи, да намерят работа. Трудно се намира вече работа, но Ти знаеш къде има подходяща работа за нейните деца и за нейния дом. Господи, молиме Те за Васил. Чудно и страшно си сътворил очите на хората. Господи, смили се за Васил да се намери леща по някакъв начин, за да се оправят очите му и цери го, помилвай го, спаси го. Господи, смили се за него, слава да бъде името Ти. Каквото Ти е съгрешил, Васил, прости греховете му. Молиме Те и за тия негови деца, които са от другите съпруги. Те са негови деца, да потърсят баща си тия нехрани майковци, които са изоставили баща си.
Молиме те, Боже, обърни сърцата на синовете към сърцата на бащата и сърцето на бащата към сърцето на синовете му. Молиме те, Господи, за Стайко, докосни се до простата ти, изцери, а изгори, княже на болестите, душе на рака, да се махаш от тялото на Стайко, в името на Исус напусни. Излез от там, напусни тялото му и освободи го, в името на Исус. Господи, помилвай го, слава Тебе. Молиме те за сестра Станка и целия нейн дом, благослови, изцери и дай. Както тя желая в тая бележка, съвършено духовно, душевно и физическо здраве на целия дом. Молиме те за такова духовно, душевно и физическо здраве на дома на брат Иван, дома на брат Димчо, дома на брат Виктор, дома на брат Георги, дома на Поли, Господи, дома на Елка, молиме те, Господи, за Ели. Не знаеме къде е, но моля те там, където е, говори на сана и да се върне при майка си. Ти ще обърнеш сърцето на дъщерята към сърцето на майката и сърцето на майката към сърцето на дъщерята. Това е Твоята воля, Господи, че в последно време това ще прави Твоя дух. Нека да се опомни да се свести тази дъщеря, да се опомни. А и майката, ако я оскърбявала и наранявала, взаимно да си простат. Молиме те, Господи, за майката на Мирослав и цария и помилвай я. Тя живее с миналото си носталгия по времето на комунизма. Сега и цари тялото и паднала е, чупила е ръката си. Молиме те, Господи, да заздравее ръката и да няма никакво осложнение или повреждане на ръката, дясната ръка, за да може да се обслужва. Премахни главоболието и на нора и цария съвършено и дай мир в душата й. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за сестра Ваня. Помилвай нея и дъщеря й, Боже, милост за дъщеря й. Молиме Те и за Панчо, дай мир в душата му. Господи, ето той желае да се нареди така, че брат Димитър, 90 годишен вече, няма сили. И затова те молиме да му дадеш сили, да усилиш гласа му, за да може да го чуват, когато говори. Господи, смили се и дай мир в душа и на Панчо, да не се карат с сестра Ваня, защото утре ще трябва да вкусят от Твоята кръв и от Твоето тяло, а разправиите не са Ти угодни, те не вършат Твоята воля. Помогни ни, Господи, моля Те за сестра Поли, благослови я, помилвай я, Ти знаеш нейните проблеми. Моля Те, Ти да разрешиш проблемите в нейния дом и род, благослови майки и целия дом и род. Господи, моля Те и за моята сестра. Господи, опази я, защото някакви лекари са говорили да яде само салата и тя отслабнала 15 кг. Господи, вразуми я да не ги слуша, но да се храни. Защото не може да се яде, ние не сме охливи да ядеме само салата. Вразуми я да разбере, че това не е верно и тия лекари са й дали не съвсем, съвсем добър съвет. Моля Те, изцери панкреаса, изцери я, изцери и премахни тая захарна болест, която тя си въображава, че е много болна от захарна болест. Моля Те, развържи и освободи я, Господи. Сина Давидов, смили се за нас грешните. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Милост Исусе, алилуя, слава Тебе. Господи, смили се за народа ни. Ето има наводнения, хората мръзнат сега. Следващата седмица ще падне температурата под нулата и наводненията заливат къщите на хората. Ние те молиме, Господи,
за твоя народ да му дадеш спасително покаяние, да викне към тебе и ти си мощен и силен да промениш и природни закони, да спреш наводненията. Господи, помилвай ни, Сине Давидо, смени се за тия чужденци, които сега са по границата и ще започнат да мръзнат. През лятото беше лесно, а сега с тия малки деца къде са тръгнали? И моля ти за тия управници, високо поставени на Америка и на Русия, от които зависи да спре безумието на тия войни в Близкия изток. Господи, смени се, там има в Сирия много християни и ние те молим за тия наши брати и сестри. Защити ги, опази ги, Господи, мощен и силен си да ги защитиш, да ги опазиш и да ги спасиш. Сина Давидов, смени се за ония, които са по болничните легла, смени се за тия, които пътуват в този момент. Помогни на нашите брати и сестри да пристигнат живи и здрави по место назначението си, които пътуват по въздуха и по море. Господи, помилвай ни и молим те за всяка тайна молитва тази вечер, представена пред Твоя небесен престол от братята и сестрите. Господи, чуй молитвите ни, чуй нашите слаби молитви, изпълни ги в сила. Чуй тайните молитви, изпълни ги наяве, за да стане радостта на братята и сестрите пълна. Смили се за нашите сънародници, пръснати по целия свят, там където са по света. Помагай им и пази ги от всякакво зло. Господи, помилвай ни. Благослови, Господи, и сънят ни, и почивката ни, уния, които не могат да спат. Благодарим ти, че подари сън на Диляна, благодарим ти, че ти подарил сън на Жори. Господи, благодарим ти за сена и за почивката. Слава да бъдарим ето ти. Благодарим ти, Исусе, Сине Давидо, смили се за нас. Поклон на името ти, Свята Тройце. Един Бог в три лица, поклон на името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков.